Facebook. Здравейте на всички! Много се радвам, че се включите в нашата Facebook игра, а именно за спечелване на безплатна процедура криолиполиза в желана от вас зона. Повтарям на всички, които все още не знаят, но криолиполиза е така наречената студена липосукция или това е трайно отстраняване на масни клетки в избрана от вас зона. Това е нашата прекрасна процедурка. И сега това, което предстои, е най-вълнуващата част. Кой ще е печелившия? Ето тук в тази прекрасна кошничка имам всички участници, които са се включили като коментар под снимката, която беше публикувана в Facebook. Сега ще изтегля едно листче и ще видим кой ще е кой ще е печелившия, който ще спечели безплатна процедура. Аз лично се вълнувам много. Джуркаме. Така, джуркаме и... Две се закачих. Еми, това хванах. Добре. И печелившия е... Красимира Ан Петрова. Тина Иванка, какво ще ти подариш? Иванка Тренева, която е отговорила вярно, нищо, че не е правилният отговор, отговорила вярно, подарък от мен. Какъв? Искаме Красимира Ан Петрова да се обади на салона 0878 555 760, за да запише своя час за безплатна криолиполиза в желана зона. Процедурата ще отнеме 1 час и тя може да го направи в удобно за нея време. Иванка трябва също да се обади по телефона, да запише час за Дани, като Дани ще й направи своя подарък към нея жест, за това, че тя не е отговорила вярно, но е казала правилно изречение, че Дани ще работи на тези. Чао!